И кой каза, че този гел бил само за счупени ногти? Спайдермен може да завижда закоплените нишки на този гел, защото са по-здрави от неговата пайжина. А сега сериозно. Карбон гелът на Fox е създаден в колаборация с Masha Create и е направен специално за пукнати ногти или ногти с деформации. Аз не разполагах с пукнат нокът, но за това имах липсващи ръбчета и напук на всичко реших да го тествам и за създаване на хубава форма. Ако имате липсващи ръбчета, също може да го ползвате, въпреки че е течен. Самите нишки помагат да изградите хубава форма и сега ще видите колко перфектен стана нокът. Толкова добре се получи, че не си личи къде свършва естествения нокът и къде е самият гел. Искам да ви кажа, че този гел е доста твърд и дава наистина здравина, особено в свободния край, така че ако не сте го ползвали, ви съветвам да го тествате. Забравете за залепване с акригел или с леплив плат, ако има все още такива динозаври, които лепат с леплив плат или фибростъкло. Междувременно може да ползвате 15% отстъпка с моя промокод CHRIS15 на сайта на beautybrand.bg, където ще намерите всички продукти на бранда Fox. Бях много скептичен за карбон гела, но наистина вижте крайния резултат. Перфектен квадратен нокът.